Здравейте, приятели, аз Фрамен. Така да, не съм Фрамен. Вече не съм Фрамен. Значи преди бях Фрамен. Аз съм вече Кукис. Кукис. Ще кажете. Вече съм Кукис. Така ще се казвам. И да почвам нов канал. Ново допълнение. Обещавам си, че ще запазя този канал. Няма да съм като онзи другия Фрамен и другите Фрамен. Започвам. Ще цикаваме. Виждам овца. Ще убия за легло. Тук още една овца. Крава дори има. Чикелито. Щом има две овци, трябва да има още една някъде. Не знам къде е. Тук се чувам много недобре. Съжалявам. Просто ми се спи ужасно много. Сега имам чувството, че направо директно е така ще заспа. Как съм си такова очите и е така. Ще заспа. Окей, как така намерих две овци. Още една не мога да намеря. Интересно. Макар че, така де, не забравяйте да харесате видеото, за да има още. Без искам спрях клипът на пауза. Да. Така, сорка, че спрях клипът на пауза и да, съжалявам, много съжалявам, да. Така, ако сте гледали в моят канал, там, Фрамен Бум, че качих един клип, си мисля, че съм болен. Просто ми треща нещо. Да, виках много и така. Да запомните, че няма да качвам този клип. Няма да правя филм, защото нямам време. Казвам се, че трябва да имам задачи хора и няма как да мога да направя видеото. Да, направим се малко по-семестра. Знаете, няма как да направя видеото, просто съжалявам. Няма как просто. Защо? Знаете, че няма да излезне. Може нещо да стане, може да излезе, ще видим, може да не излезе. Но по-голяма вероятност има да не излезе. То заед съм иначе с радост бих го направил. Но не мога, аз искам, но не мога. И така, тук взема. Ще почна малка къщичка, ето тук. Така не ми достигна дървото. Ще вземем. Нямам се хубаво да снимам. Ако не снимам хубаво, силно ще бъде качен това видео.
Честно да ви кажа, не ме интересува много дали си им хубаво. Добре. Както мога ще снимам, нали? Ако някой не ме харесва, такъв хейтър, да кажем, аз просто не му обръщам внимание, като ми пише такива коментари. Не, че просто искам да го, нали, прибия. Просто искам да му покажа, че просто искам... Не, в смисъл, нали, някой човек като ме обиди, ми посегне, ако ми посегне, аз ще го набия. Но няма как, ако не обиди, просто няма да го набия, защото да го бия, а не просто аз да го обиждам него. Или просто може най-добре, знаете ли как да си го подминете, все едно го няма. За какво трябва и да се обиждаме? Да, хейтерски коментари. Нищо не разбирам, както и да. Да. Така. Следно може, сега ще ви кажа на какво мога да снимам. Геймплей видеа ще снимам. Майнкрафт ще снимам доста, да. В сървъри чат пак мога да снимам. Не всеки път. Много хора. Право, ставам тъпо. Чак толкова сме. Интересно, но ще правя клипове, нали, на сървъри. Сещате се. Това дърво ме дразни. И овца! Дева. Намерих. Да. Дали ще ми достигне дървото? Да, ще ми достигне. За покрив. Не, няма да ми се стигне дори това. Трябва да скачам да взимам. И тук има едно дървце. Аре, сега пък как? И тук ще направим. Двор. То. Спестих мъничко. И само едно дърво не ми достига, майка ти. Нищо беше го покрязва на бази към седя. Ей, това дърво ще се. Просто това го сложих там излишно. Да. Ето. Да. Брат, това ще бъде всичко от мен. Не, още няма спея. Трябва да направя нищо. Трябва да направя покрива и такова. И такова. Легло. Също и таван. И защо е? Фак. Кирка. Всичко е. Ще убия сялцата, ако няма, просто не знам. Ето тебе. Ще къснуца. Вземеш. Като крафтинг тейбъл ще го поставя в къщата. Ще го слепя. Чакай, бе. Няма смисъл да се качвам. Само ще покриваме така. И важното е, много важно, много, супер много важно. Да имаме коуч. Сега ще става един много мъничък отвор. Сещате да ми влиза малко светлина. На едно блокче. Как ще ми свърши? Бах ти.
И ми е така ще стои. Ама не, станахме така. Ще прибягаме набързо. И спираме клипа, че стана дълъг. Бриза само тук. Що по тавана не го направих различен? Знам, ще трябва да идам. И да взех ли го? Така. Ули. Аз намирам тук много ябълки. 2 ябълки. За кой знае? Пак виждам нещо. Добре, това ще бъде всичко от мен. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, не забравяйте да ми харесате страницата във Facebook. Се абонирате за мен. Аз направо го ланявам. Доста. Се абонирате за мен. Лайкайте това видео. И да коментирате. И чао хора!